Добър вечер. Започва денят на ер. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху важното от деня. Възкресението и надеждата на един народ, в какво да ни остава да вярваме, говори писателят Димитър Нетков. Какъв е проблемът с дарителският призив на премиера за Украина, коментар на експерта по сигурност Славчо Велков? Защо съветници от Столичния общински съвет са недоволни от позицията на Руското посолство? Питаме доктор Антон Койчев от ГЕРБ СДС. Транспортният бранш излиза на протест. Ще има ли компенсация за високите цени на горивата? Ще разберем от Магдалена Милтенова и Димитър Димитров. А време е да започваме. Българската Виа Долороса или колко дълъг път ни остава да извървим, говори писателят Димитър Нетков. Добър вечер и добре дошли. Христос Воскрес. Воистина Воскрес. Ако все още е политкоректно да се споменава това сакрално християнско заклинание, все още, защо го казвам? И да си даваме сметка какво ако значи. Ако все още е политкоректно. Винаги ще бъде. Видяхте ли какво се случи с нас, българите, на този велик ден? Оказахме се първият православен народ, християнски народ, който остана благодарение на църквата си преди всичко, след това благодарение на държавата си преди всичко, остана без благодатния огън. Това в обикновено в апокрифните евангелия, тези непризнатите от официалната догма, е много лошо предзнаменование за един народ. И ще обясня, защо го казвам. Съжалявам дори, че така репликирам най-великото чудо, което е сътворило въображението човешко благодарение на вярата. Независимо в кой как нарича своя Бог. Християнското възкресение. Как го допуснаха това нещо? Ами на една куриерска фирма да бяха поръчали, щеше да им донесе свещичката от Йерусалим. Още повече, че доколкото ми е известно, най-големият пощальон в България е член на българското правителство. Нали? И можеше по някакъв си начин да го донесе. Защо я няма тази диалогичност? Защото виждаме това, липсата на диалог между Българската православна църква и правителството. Направих тази интродукция, защото подозирам и следващите въпроси, които ще поставите по отношение на това какво се случва. Война, мир, коалиционни неразбори и така нататък. Кризи, тия коалиционните ни разбори да ги оставим малко по-назад, защото те са също производни на това, което се случва. Но е важно да имаме точни и верни решения в тази ситуация. На времето Бзежински казваше, че и то във връзка с Украина, ако докато не бъде изкоренено православието в Европа, православието в Европа, Русия няма как да бъде победена. Така оказваш той. Не правя никаква пропаганда и агитация в момента. Нали? В момента имам чувството, че всичкото това, което се провокира, е насочено точно за това. Колективният Запад воюва срещу православието. Като в колективния Запад включвам и католицизма. С извинения към вярващи католици. Върви битка за вярата. В какво и как да вярват хората. И нали и католиците са християни, господин. Има и нещо друго, дано да не ви създам проблеми, но няма как да не го кажа. В момента тук цензура нямаме. Това, което знам и затова се чувствам спокоен във вашето студио. Това, което в момента се случва в Европа, е в резултат на нещо, което Европа примълчава.
а именно нейното дехристиянизиране на цяла Европа. Ние сме най-стария християнски континент, който го дехристиянизирахме. И в момента, в продължение на поне десетина години, Европа мълчи по отношение на възраждането на нацизма. Онази религия в кавички от 20 век. А защо мълчи? Родена от същото мълчание тогава, преди близо стотина години, когато мълчат, има политолозите и изследователи казват, когато мълчат социал-демократите и либералите, се ражда фашизма. Защото всяка трета дума в момента свързана с това, кой както ще да го нарича, чиста война си е, нали? И то не е започнала преди месец. Но всички преди 8 години се обиждат на фашисти, започна. Нали ви прави впечатление? Защото всички мълчаха за нацистските свастики и сега продължават да мълчат. Защо се случва това? Защо го позволява Европа? Сега ще отида в сферата на всички го наричат световна конспирация. Нали, обикновено, когато нещо не им отърва, особено политиците, теория на заговорите и така нататък, но те взеха да се случват всички тези неща. Войната излекува две неща. Моментално ги излекува. Оказа се като много ефикасен такъв ефикасна ваксина. Излекува политиците от ковида. Някой да говори за ковида в момента. Много по-големия бич, който изтърпяхме от тези неща. И второ, излекува общественото мнение от мантрата за свободата на словото и печата и картинката. Естествено. Излекува го това нещо. Защото когато света заживее в такова състояние, това вече се нарича пропаганда. Всяко нещо. И едната, то, и другата. Защо света заживява в това състояние? И това сценарий ли е? С вас много пъти сме говорили, сме чертали сценарии, уви започнаха да се случват. Помня разговори от преди две години, изгледах един. Не случайно споменах нацизм. 2019 година се случи нещо в Европарламента. Прие се една резолюция, която много хора я погледнахме едностранчо. Или резолюцията за приравняване, на фашизма с комунизма, ако си спомняме тогава. И как всичко е едно и също. Как това не е победител, е окупатор единия, другия и така нататък. Или тази резолюция отприщи бента на пренаписването на историята на Втората голяма война, което е продължение от Първата голяма война, което сега се оказва, че всичко това се е правило за подготвянето към на нова и то голяма война. А тя кога започна? Третата започнала ли е всъщност? Третата война започна първо в серверите. Именно с пренаписването на историята, преиначаването на именно произхода на онова зло, от което целият свят едва не се саморазруши. Втората световна война. Веднага възника въпроса, защо Европа се страхува от скелетите в гардероба на Втората световна война? Скелетите на франкизма, на фашизма, Мусолини, нацизма, хитлеризма. Защо се страхуват да не излезе наяве? Защото случва се и един друг процес. В момента се разсекретява документацията. Истината за Втората световна война. Отварят се документите навсякъде. Историците имат достъп до тях. И изведнъж се оказва, всички са участвали в раждането на това голямо зло. Всички са го възхвалявали, този тогавашен лидер, както днес всички казват, ние сме за този, нали, който също използва тази символика. Имах на млади години, имах възможност да посещавам в Санкт-Петербург, тогава Ленинград, един от няма никого да прави, един литературен кръжок за това как се описва войната. Как се разказва войната. И?
в един дом на културата. Водеше го един много умен, царство му небесно, мъж, който е острил моливите на главния преводач и на и стенограф на съветската страна, на Техеранската, Ялтинската и Потсдамската конференция. Той казваше така, защото преподаваш това, как се разказва войната на човечество, за да се извлече необходимите проекти. Той казваше така, започне ли войната, не вярвайте на нищо, което започва да си говори. Всичко това е пропаганда и агитация от всички воюващи страни. Нали? А чак истината ще научите, чак когато се разсекретят стенограмите на договорките на сътворилите я. Нали? Така че това в момента се случва и е много интересно какви ще са последствията, защото наистина не бива да се вярва на нито една, особено на официална и мейнстрим. Не. Трябва да се слушат умни коментатори и анализатори, а не официалните сводки. Защото те са с цел заблуда. Това по темата за докъде, война. Ама е важно, докъде ще стигне Европа във всичко това? Европа е пред саморазрушаване. А ние? И тъкмо за това на нея като че ли беше нужно всичкото това нещо и жертвения агнец, наречен Украина, по ясните причини защо и Русия постъпи така, ще станат ясни много по-късно, защото до сега от всички големи войни е печелил само он е голям брат отвъд океана. И сега ще бъде така. Той е участвал в тяхното финал. И сега. И сега ще бъде така. И това води именно до това, че Европа загуби духа си. Европа колективна. Но казахте преди малко, този процес се започна отдавна. Кой? Губенето на духа на Европа. Много отдавна. Опитваха се много хора да ги предупреждават, нали, това, че Европа загуби своята субектност и това, че Европа се превърна инструмент в ръцете, как да го наречем, почти като тайно общество, майка му стара, действа този конгломерат на брюкселската евробюрократичност, интересите на транснационалните финансови и индустриални капитали, под формата на така наречената нестандартна демокрация в Европа и опита тя да бъде, народите в тази държава да бъдат подчинени на поставени марионетни правителства, какъвто е случая, може би, от 2009 година и българския. А сега попитай ви преди малко. Изпълняващи желанието на тези... И сега ли е такова правителството, господин Нетков? Марионетно? Абсолютно. От фактически, може би, последното правителство с характер, може би последната професионално изработена и работеща като истинска коалиция беше тройната коалиция. 2009 година, не без участието на социалистите, тази коалиция загуби властта и дойде първото марионетно управление, продължило 12 години, благодарение на харизмата на, имам предвид, Бойко Борисов. А сега? Сега сега става още по-динамично. За сега не виждам какво можем да говорим за всичко това, което се случва. Аз единствено... На какво ви прилича всичко това, единствено, което се случва сега? На някаква трагикомедия, да ви кажа. Единственото, което бих препоръчал на хората, защото това е най-голямото излъгване, което е излъган избирателя, чрез наистина така основателните мантри, новото поколение, младите вземат ръцете и съдбата си в ръцете си и така нататък. Аз, нали, спомняте ние, ако прогнозирахме тук в това студио? Един стартъп, между другото, по принцип войната е един огромен стартъп за развъртане на иновативни, на
операции, които плащат народите, после като последствие от войната. Сега, единственото, което препоръчваме, че не бива ние българите да си вадим от тези по високите етажи млади момчета и момичета, най-изненадващо и момичетата, да си вадим, че това е представителната извадка на надеждното българско младо поколение. И добре, къде е тази представителна извадка тогава, като тези не са? Кои са? Къде значи, аз се надявам, че повечето хора ще споделят мнението, че особено в българските университети, особено в елитните европейски университети, има много умни, много интелигентни, много грамотни, знаещи български език, възпитани в българските традиции и дух млади хора, които неминуемо някой ден съдбата ще ги доведе. Докато тие дори няма да тръгнат по своята Via Dolorosa, както вие поставихте това нещо, защото... Много дълъг път ли ни остава да извървим? Защото ако им дадеш Голготата, и не ще превърнат в индустриална зона. И тогава какво да прави бедния български народ, на който му беше казано, дай да плащаме, да си дадем заплатите за оръжие. За оръжието ли ставаше въпрос? За оръжието ставаше. Това оръжието винаги, нали пак как от войната идваме. Има едно, може би като правило е така в политическия сленг. Оръжието не убива. Човека убива. Не. А кое убива? Например, може би са произведени между 20, 25 или 30 хиляди, да знам, фантазирам в момента ядрени глави, бойни ядрени глави от времето на студената война, от откриването на атомната бомба, от които са гръмнали само две. Кой е убиец? Пилота на самолета? Enola Gate? Не. Екипаж? Не. Оръжието не убива. Убиват политиците, които вземат политическите решения за тяхното използване. Да, това имах предвид, като ви казах, които човека разпалват войните. И не е лошо от тук нататък, нали, в бъдещите си предизборни речи, защото това в Украина ще се разрасне на още няколко места в Европа. Моята прогноза поне такава е, наред сме Балканите. Регионални големи конфликти. Нека в предизборните си, предстоящите си предизборни речи, политиците, ако може предварително да поднесат извиненията си на своите избиратели по избирателен списък, че някой от тях няма да се върнат от окопите, където те ще ги пратят. Нали? Дали под формата това на оръжие... Това не звучи много популистки, господин Нетков. Не, защо? Защо да не звучи популистски? Ами, нали, чувате предизборните обещания? Чували сте ги? Защото колко пъти ги чувате? Едно е международната търговия на оръжие, която си върви по абсолютно своите правила и всякакви изкази на политици, които никога в живота си... Това е бизнес за милиарди. Дори някои, не се вижда, те не участват в тази търговия. Тя си върви. Тя винаги се случва. До края на Втората световна война американският стандарт ойл зарежда немските подводници с гориво в Атлантика. Защото такъв е бизнеса. Плана Барбароса е отложен с 35 минути, за да може да мине последния товарен влак от Русия, за да влезе в Германия с стратегическа суровина за това. Оръжието си върви, търговията винаги си върви. Важното е дали политиците превръщат търговията с оръжие именно в пропаганда, в агитация, в ефтин пиар и така нататък. Аз по-голяма глупост от това да дарим за оръжие не съм виждал. Време е малко да се поограмотят, що е това оръжеен бизнес, нали, който съществува навсякъде. Аз имам чувството, че преди сътворението на света, Твореца е сътворил войната и правилата на войната. Човек на човека винаги е посягал отначало с каменната стрела, даже с тоягата, докато се стигне до съвременните оръжия. Споменахте преди малко предизборните кампании няколко пъти. Предстои ли ни такава? Аз мисля, че да. Това е обречена такава бутафорна коалиция, която не виждам нещо смислено, което да прави. И как? Има заложник едни милиарди.
на тази коалиция? Не знам. Така как... лесно ли се отказва от власт? Сега ще кажа нещо, дано да бъда правилно разбран. Ще се позаинтересувам как е на иврит иновация. Започнахме с Възкресението. Предполагам, че отиваме към финала. Минута до финал, да. Нека завършим и с него. А да си пожелаем и следващата година да имаме такава власт в такива взаимоотношения с българската църква, че да не оставя българските християни без благодатя нова. Нека само да си го пожелаем. Само защото не могат защото, да си говорят. Защото да не би случайно толкова иновативни станахме, че цяло министерство се творихме за иновациите, да не би за следващата година... Знаете ли коя е основната грешка на политиците по отношение на тяхната вяра и вярата на хората в трансцендентното, божественото е в това? Те не разбират, че светлината, която представлява Божия, благодатния огън и свеща като символ, тя не е разменна монета. Това е, светлината е нещото, което свети в тъмното на хората да намерят пътя към себе си и до дома си. А стига да не стане обаче, да не стане обаче следващата година чрез интернет да си поръчваме икономични LED осветление или може би за това сътворяваме най-голямата акумулаторна батерия в света в момента си, но зарядно ще се закачаме там да си зареждаме LED осветлението за нашата вяра. Нали, да ни върнат благодатния огън, за да можем поне да повярваме, че от всичките им безумия в предстоящия катаклизъм глобален, който предстои, България ще участва в сътворението на новото сътворение на новия свят, поне като елементарни частици, защото ясно е, че планетата и Вселената са пред големия взрив. Не завършихме много оптимистично. Благодаря ви за този разговор. Следващия път ще се опитаме по. Дай Боже да имаме някакъв оптимизъм. Но важното е да гледаме към светлината. До нови срещи, Димитър Нетков, пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.